12 септември. Още сме в Щатите. И отиваме към даунтаун. Кажете Аре, банда! Кажете нещо, малко респект за фотографа. Респект, бе! Респект, бе! Ей, кучета! Марти, кажи, ти ме уважаваш най-много. Какво става? Ай, ти ме уважаваш ли или не ме уважаваш? Йовчев Мартин! Погледни го този голям. Погледни ме интерфейса. Трябва да го запомни цяло лято. Най-големия. Най-големия къс метлия. Къс метлия. И така, пускаме се надолу към града. Имам 32 ги... На борда виждаме JetBoats, една от най-голямите атракции в Уисконсин Делс тази година. Отляво? Отляво виждаме най-голямата мизерия на Щатите или така наречения Макдоналдс. Чакай да зумнеме. Зумни, много е важен знака на Макдоналдс. Ето, вижда се. Ето, то ще е. Там е Макдоналдс. Значи, това е Макдоналдс, това е най-голямата и мизерна храна за тази година в Щатите и по принцип forever and ever. Аз не съм ял. Така, срещу това ще видите американското знаме, което се развява Чакай пак да зумнеме. Така незабележимо. То е само 12 метра. Примерно, с много звезди, там около 50 мисля. Толкова страда се. Приблизително. Плюс-минус. Може има и дефектна грешка. Мен математиката ми куца. Точно така. Behind American, как я знам? Flag. Flag. You can see this big roller coaster. Това е нашата конкуренция на Маунт Олимпус, ако ме разбирате. Малко се тресе камерата, но ще ме извините. Не си нося трипода. Да, това е един от най-големите ролер костери дори в света. Ролер костер? За тези, които не знаят какво е ролер костер, това е едно голямо влакче. Тъй, което се движи с помощта на гравитацията. Да, и хората... На къде се движи? Нагоре или надолу? Къде дойде? Може къде да е долу? Така. И тук виждате... Малко реклама направите на Маунт Олимпус? Да. Така, и тук да видите това да е... Нашите приятели. Двама туристи седнали да гледат бента на Хувър. Ще да направим нещо неочаквано. Да. Да им вземем интервю. Айде. Оп. Здравейте, господа. Как се чувствате вие в Уисконсин Делс? Джуц. Перфектно. Извинете, как се чувствате вие в Уисконсин Делс? Какви са ви впечатленията, какви ви бяха очакванията, когато дойдохте? Сега какво ще кажете? Препокриват ли се? Не се ли препокриват? Снимате? А не, бе! А не, бе! Това е вечния клип, бе. Да. Мини към другия, давай. А вие какво ще си кажете? Какво ви е мнението за Уисконсин Делс, за Ник, за Ева, за двете Big Jellyfish? Мъти ми излега храната. Ей, верно, как се надумкахме, Я кажете какво ядохме ние. Какво сготвихте вие? Ако можете. Или просто лъхнете. Лъхни. Лъхни и ти. Не, че ми запотива поктива. Сега може да се обърнете и да видите Уисконсин Делската река с един от най-големите бентове в света. Значи пак трябва да се умнува. Не се намира в там каньона, Гранд каньона, а се намира в тук е Уисконсин Делс. Тъй. И отляво ще видим Мексикали Рос. Примерно. Оп. Къде му е емблемата? Ето е. Примерно, Мексикали Роуз. И там бачках. Там има едни червени курви. Това е мацки, де танцуват юнои. Върти-мърти. Цветянци тук. Оп. Зумчи малко да видят колко има ли пчелички фотоапарат. Няма пчелички, ама има мравчици. Имам, верно ли? И Вие знаете ли колко са големи американските хлебарки? Кое? Американските хлебарчици. Този клип ще е много забавен. Давно не е. Ма то е такъв, ма. Само Заре знае за какво говори. Я какво?
Много си приличате между другото. Маймуните не приличат, но ние трите Ема трябва още една. Ма трябва още една. Аз не съм с гола глава, трябва да е някой с къса. И ето ги така наречените корморани, такова да е чайчици на хам. Ей, тук подри ме, бе. Ма то мряма! Да... Къде гледаме? Ето там бе, чайки бе, чайки. Това е много далеч. Ето и патка. Ето е. Не, че ние сме много прости. Да видим само още 23 минути, бе. Кажете нещо за мама. За тате. За Леля, за Вуйчо. Брат, сестра, куче, котка, риби. Мяу. Я, какво прави рибът? Примерно. Дидо, я покажи какво прави рибът. Ема, така да седите не е интересно. Ако искате, може да се събличате вече и... Да, и да почвате. И се почвате. Но между другото той носи яки на Adidas и часовник на G-Shock, значи много голям. Маратонки на защото и е много важно. А другия? Го скоментираме и другия. Телеф отгоре до... Значи това е момчето, което печели по $7000 това ли? На секунда, да. Чакай да го зумна. Зумни го, може. Още. Колко може? Има ли сливици? Значи това момчето, което печели по $7000 на секунда. Според мен след 2 секунди те ще издарят някакъв мега бърз спринт и ние няма да ги фанем. Да, примерно. Ама важното е, че носи часовник от Walmart, дънки от България и маратонки от Adidas. Да, примерно. Да, и най-важното е, че си купил супер мега скъпи чорапи от ASICS и те са оказали ментеливи, скъсани на малкото пръсто. Ама най-обороти са те. Те не са ментеливи. И отгледана пауза. Какъв е? Значи те са се скъсали. Значи кои са най-големите газари? Те са се скъсали, защото... Няма как си скъсаш чорапи. Не, просто си изрежи ногтите и смисъл няма да се къса. Сутринта си ги реза. Не, то от време на време трябва да го прави. И пак Макдоналдс. Марти му е много забавно. Покажи пак Добре, аре, ще спреме за сега. Малка пауза, драги зрители, малка пауза. Свръщаме се само след малко.